Едно от условията за служба в специалните сили е кандидатите да бъдат в добра физическа форма. Физическите тестове след това и самият тентус тест, който ние го наричаме така, нали, за обща култура, за интелигентност, който е така въпроси в различна степен, свързани с различни неща от и познание, и история и така нататък. И ако щете и правопис и всичко останало, би трябвало всеки нормален гражданин, който е завършил средно образование, да го вземе. Физически тестове също не са кой знае какви, а пък и ние в края на краища, ако човек, ако е здрав, няма никакво съмнение, че при нас ще го научим на всичко останало. Генерал Явор Матеев сподели, че при предния конкурс са отпаднали доста кандидати по здравословни причини. Това е така, защото критериите за постъпване в специалните сили са много високи и не са променени от години. Искрено се надявам, че за време, след време ще успеем в диалог нормален с Военно-медицинска академия да видим, да намерим някакви възможности, така доколкото е възможно и за двете страни, разбира се, и ние имаме критерии изисквания, и те имат, малко да се преразгледат тия стандарти, защото с изключение на ръст и тегло, което е така променено през последните години, общо взето стандартите са от много отдавна. Конкурсът в 68-ма бригада специални сили ще се проведе на 26 и 27 септември. Той включва изпит по физическа подготовка, изпит, тест за обща култура и събеседване с кандидата.